Как върви ученето ли? Така, значи в момента часа минава 2:30 посред нощ и аз току-що кацнах в София. Защото утре официално имаме пълна програма и започваме трети курс медицина. Направо не мога да повярвам, че го казвам. Аз не знаех дали ще мине първи, после не знаех дали ще мине втори, така знаете как работят числата. Но утре започвам трети курс медицина, вече идва клиничната част. И сега ще ви покажа как в България пристига един студент по трети курс медицина. С ето този топус, да. Хайде заедно да видим какво има в този топус. Той колкото мен бе хора, какво направих, какво правя всеки път, защо не мога да съм просто от тези хора, които така минималистично си пътуват с една раничка. Не. Буквално, не знам как не ме таксуваха за свръхбагаж. Хора, аз съм се закачил слушалките на врата, защото няма място в раницата. Те шевове се пръскат. Така, започваме. Може и да се настаня, примерно. На първо място, един лаптоп. Него вече съм го изкарал, защото трябваше да закача ринглайта, за да ме осветява нещо. Така че той вече е изкаран. Но той беше вътре. И майка му. Та, първо, една книга. Да, това са Дневниците на вампира. Аз винаги ще бъда обсебен с този сериал, тези книги. И трябва да чета художествена литература, не може само научна, защото трябва да съм мистериозен Елена Гилбърт. Едно така малко айпадче, да мога да си правя едни много естетични записки. Ето така, хоп-хоп, какво казвате? Една кутия, вече празна, свинята трябва да яде, тя няма почивен ден. Аз само ги нося от Англия насам и никога не връщам от България към Англия. Не знам какво е заключението от това, но имаше 2 пици вътре. Козметика и парфюми, защото не може да сме и грозни и тъпи, трябва поне да не сме грозни. Понеже тази седмица вероятно ще се видя с нашите, защото ще остана цялата седмица, няма да се връщам към Англия, както правя всяка седмица по време на семестра, понеже е първата след лятото и всеки път това правя, отивам до село, виждаме се. Няколко сладки неща, които те много обичат. Бих им взел много повече, но просто когато пътуваш само с ръчен багаж, толкова е пространството. Не е само това, за всеки има по едно такова. Ето тези специално, не знам дали сте ги яли, с много фин млечен шоколад, много са хубави. Има 6 такива, мисля, че са. 1, 2 и няма да повярвате къде са другите. Това е кълъв за стетоскоп, който ще стигнем и до него. И в този кълъв за стетоскоп, защото аз съм пълен опортюнист, трябва да оползотворяваме цялото място. Не, вътре няма стетоскоп. Има още сладки неща. Номер 3, номер 4, номер 5 и номер 6 трябва да бъде някъде из раницата също така. Но да, между другото, вижте, кълъв за стетоскоп. Защото вече ще аускултираме. Хора, представяте ли си? Говорейки за стетоскоп, да, нося и него. И да, знам, че беше умно да го вкарам него в кълъфа вместо сладките, но исках да го отворим заедно, хора. Аз мисля за нас. Това е стетоскоп на Литман, която е доста известна марка в медицинската сфера. И честно казано, аз си го взех само защото предполагам, че един ден може да съжалявам, че не съм си взел от него, защото казва, че е много прецизен и се чуват много ясно тоновете. Към момента за моето нетренирано ухо няма значение дали ще преслушвам с банан или с това, но един ден, ако взема, че задобрея, съм си го взел, за да не се окаже накрая, че ефтиното излиза скъпо, направо съм си взел скъпото. Girl Math. И да, хайде да го отворим. Взех си го в цвят червено. Те мисля, че са 2 цвята червено. Едното се води Plum, другото е Burgundy. Ето го и него. Леле, хора, нещата се случват. Вече съм трети курс, не мога да повярвам. Така. Ало. Или там каквото се казва, дишите дълбоко. А сега с това устройство вече ще имам нова параноя. Дали съм си изчистил ушите. Включва и ето тези накрайници вътре в пакета. Така, продължаваме. Едно зарядно за лаптоп, защото защо ми е лаптоп без зарядно. След това стигаме до моето креативно ампула. Казах ви, че ще правя giveaway, не съм го забравил, но понеже вече така се стекоха нещата, че дойдох в България и си казах как така ще съм в България, но няма да съм правил giveaway, който съм споменал, той ще се проведе. И затова съм си взел нещата, с които да го направя. Ето, оставката за глината. Взел съм също така и самата глина.
ето и тук, както и нещата, с които да обработвам глината. Сега не мога да ги намеря. Ето това дървено нещо. И имаше още една джаджа. Дрехи. Да, нова четка за зъби, защото утре сутрин съм на упражнение. Кой къде ще търси четка за зъби в 8 часа сутринта? Кой? Аз трябва да се усмихвам утре. Защото моята така престоява цяло лято тук и не бих се доверил. Един импромптю подарък за майка ми, която много харесва термоси, да си проверява жито вътре и да пие водата от житото. Тя е типична здравословна дева. Да, много е сладък. Отново, да, между другото хора, може да кажете кой ми е един от любимите цветове. Това беше случайно. Едни дънки, които са ми още от училище, между другото. И си ги нося, защото винаги е голяма дилема кои дрехи, къде ми останаха. В София ли са, в Англия ли са, къде са. За да не рискувам, понеже не си спомням какво имах тук, просто си взех сигурна опция. И сега, като го кажем така, това е сигурна опция вече над 10 години. Да, обещавам, обичам да пробвам нови неща в живота, но не и дънки. И не, никакви други неща всъщност не обичам да пробвам. Аз съм много затворен човек. Добре, тук вече влизаме в моите отклонения. Кухненска везна. Защото миналата година се освиних с килограмите и цяло лято ми отне да се възвърна в предишното място и да се чувствам по-добре. Така че тази година не искам да го допускам пак. Не в сесия, не по време на не на сесия, няма значение. Това е себегрижа. Целта е да стана толкова във форма, че да мога даже и аз да си меря килограмите на нея. Тя лови до 5 кг. Комплекти пластмасови вилици, без зъб даже, защото никога не се знае къде ще искам да изям нещо и какво ще бъде то. Разбира се, има и някакви други неща от дълбините на океана, т.е. страницата ми, като ето този шоколад, който мъкна със себе си от първи курс. Има сигурно един ред вътре и не е изяден. И да се върнем в частта, в която ви казвам, че съм трети курс медицина за 100-тен път този клип. Това е екип, медицински екип в класически син цвят. И си го взех, защото аз имам няколко, които са подарък от майка ми. Тя ми ги подари с много голям мерак още първи курс. Обаче са доста голям размер, защото имаше такива останали. Тя от мерак ги беше просто взела. Също така от болницата ни раздадоха, обаче той също не ми е по размер. И си взех този, който би трябвало да ми е по размер. Така че сега ще ви направя едно модно ревю. Още една книга, разбира се, по кой сериал никога не може да познаете. Още един ред шоколад, обещавам, този от днес. Ядох го в самолета. И хайде сега да мерим дрехите. Никой. Аз в 3 часа посред нощ. И какво ви боли? А това е един от тези, които майка ми подари. Та-да! Да лягаме, да ставаме. И още един много често задаван въпрос относно начина ми на живот в коментарите и даже на живо. И той е: не е ли изтощаващо? И другите му разновидности, като как издържаш, ако бях аз не мога да пусна пералня, мързи ме да отида до магазина и прочие. Примери. Отговорът ми всъщност е една единствена дума и тя е стоицизъм. Ако потърсите стоицизъм, ще ви излезе цяла история, какъв вид школа е, откъде е тръгнало, какво представлява, дълги истории и така нататък. Но най-накратко казано, това е вярването, че човек сам е отговорен за щастието си, защото то е по-скоро зависимо от начина ни на мислене, отколкото от обстоятелствата ни. И как това всъщност е релевантно към въпроса, който задавате? Ами да, съотносимо е, защото с други думи, аз съм уморен само ако си помисля, че съм уморен. Начина ни на мислене, нагласата ни определено много влияе върху физическото ни състояние. И тук изключвам хора, които не са здравословно добре. Това е извън темата, разбира се. Говорим просто за леки дискомфорти и как точно ние ги възприемаме, каква е нашата перцепция за тях. С други думи, да, летя 2 пъти на седмица, но действам и го правя без да мисля за това колко е изморяващо. Защото ако започна да мисля колко е изморяващо, аз действително ще съм много по-изморен, защото нагласата ми ще е такава. Ако започна да си мисля, сега трябва да се кача на влак и ще се возя 3 часа и после ще имам 3 часа полет и после кога чак ще се прибера, това няма да доведе до никъде. Аз вярвам, че ние просто трябва да правим повече от нещата, без да се замисляме толкова върху самите неща, които ще се случват в процеса. Фокусирам се върху крайната цел и тя е пред очите ми. Не целият